И здравейте, ютубъри, това съм аз, Денис Маринов, и днес ще правим още един епизод на Clash of Royale. Днес ще правим един чест опенинг, не знаете, от хака. То не е хак, по-скоро сървър, който сега ще играем. Отваряме един Free Chest. От него спада Goblin Gang, новата карта и Epic Prince. Така. После може да изиграя на две битки. Или не знам. Ще видим. Но да отворим първо един такъв чест. Дето го премахнах от Clash of Royale. От Supercell, защото имаш прекалено много карти. Ето тази е Legendary. И Legendary-то е майнерът Lumberjack. О, ще мога да година скоро. И дали ще има следващия Legendary? Да! Ой, следващия Legendary. Значи тази Legendary е Lock. The Lock. Добре, хубава Legendary. Ой, следващия Legendary. Молете се да е майнерът Mega Knight. Трябва да го апгрейдна. И следващия. Ой, следващата е Legendary. Майнер Nightwitch. И следващата е Rare. Lava Hound. Lava Hound не го исках, но какво да според. Ой, бомбър, който ми влиза в голото. Така, тук имаше една специална оферта за Принцес и ще си я купим. Май вътре трябва да има Принцес, ама нещо стана май с интернета. Оправи се. Ето и мисля, че трябва да има Принцес, да. Трябва да има сега Принцес вътре. Мисля. Да, Принцес. 4 бройки още не остават. Така. Сега ще отворим един супер Magical Chest. Пак ли интернет нещо? Оправи се. И Epic Balloon. Така ще отворим един Magical Chest. Няма Legendary, за съжаление. От Gen Chest сега искам да ми се падне Legendary, ама това е много малък шанс. Даже и Epic нямаше. Пак 3 карти. Няма да има 3, 4, 5 карти. И пак 3 карти. Айде поне Epic. Epic. Айде Legendary. Айде на Legendary. Извинявам се за кашлицата ми. И не, някак помня пак. Са пробвали да са падни от Super Magical 6. Не, отново нямаме късмет. 24 уича гахти. Още един път. Окей. Мислих, че ще успеем да имаме Legendary. Ама не можахме. За малко, ама пак ще го